Здравейте, дечковци! В момента реших да направим едно филмче днес за Ади, тъй като тя днес става на 15 дена и реших, че като достигайки средата на нейния първи месец, може би има интересни неща за споделяне. Изписаха ни от болницата в края на третия ден от престоя ни там. В момента тя също е тук на терасата при мен, спи в количката си, затова от време на време, като всяка майка притеснително, ще хвърлям по един поглед на там. Първите 15 дена минават неусетно, така бързо те завъртят въртележката в къщи и режима е толкова изискващ или взискателен, че не остава много време за някакви свободно време или някакви интерпретации. Това може би при нас е така, защото все пак аз я кърмя, което изисква задължително моето присъствие тук на всеки 3 часа. Тези 3 часа са доста условни, разбира се. Яденетата постепенно от 8 на брой започват да стават в 7. Като при нея не се получава отпадането на едно цяло ядене, така че да има промеждутък от 6 часа между две кърменета. А това, което забелязваме, че тя постепенно си удължава 3-те часа между две яденета. Понякога нощно време спи до 3 часа и половина, дори понякога до 4 часа. И аз си оставям, когато се събуди, когато реши, че и е време за хранене, тогава да... когато тя си се събуди да си я накърмя. По този начин вече храненията ни наистина стават 7 на брой. Тъй като при кърменето е много трудно да се определи колко е количеството, което детето всъщност изяжда, имаме още от Гери електронна везна, такава каквато има и в лекарските кабинети. Това за мен е голямо удобство, защото всъщност преди хранене, когато се претегли детето, и веднага след хранене, когато се претегли, може много ясно да се види разликата. Везната наистина е много точна, до 10 мг. Така че може наистина веднага да се установи дали то е яло 20, 30, 40 или какво е количеството, което е погълнало. Дори и да се получи изхождане, както много често се получава при нас по време на яденето, то това количество до сега е било в детето, сега докато е още в памперса, пак по никакъв начин не е нарушава уравнението, което ни помага да видим какво е изяденото количество. Това, което прочетох, е, че примерно в средата на първия месец бебетата трябва да ядат между 40 и между 60 мл. Но има случаи, в които когато я претеглим, тя понякога изяжда и по 70-80, имаше случаи дори когато беше изяла 100 мл. Може би като е родена по-мъничка, тя се роди 2900, сега си има нужда да си навакса. Освен за сравняване на... освен да видим какво е количеството, което тя изяжда като кърма, всяка вечер я теглим на същия кантар, преди къпане, вече без дрешки, за да видим наистина как върви наддаването. Тя за сега е качила около 400 грама, което за първите 15 дни е съвсем нормално. Още повече, че това не е съвсем за първите 15 дни, тъй като първите 3-4-5 дена те всъщност свалят тегло и после си го възстановяват.
Тоест, това е чистото наддадено за може би последните 10 дена. Така че като остават още 15 дена от месеца, се надявам наистина да сме съвсем в норма. Бебетата трябва да качат между 800 до 1000-1200 грама през първия месец, което е много голям процент от тяхното тегло, от теглото все пак, с което се раждат. Друго интересно за нея за момента да ви разкажа, не се сещам. Прави по едно бодърстване между две храненета. Понякога прави и по две такива бодърстванета на ден. Това, което се опитваме да направим, естествено по много така лек начин за нея, е ако могат тези бодърстванета естествено да се падат през деня, за да може да не се падат през нощта. Така че това наистина ще е хубаво да започне да се случва като режим, но за режим вече ще говорим след края на първия месец. Сега мисля, че все още така свикваме една с друга, полека-лека се нагаждат, пък и нещата няма нещо притеснително, с което да трябва да се справяме. Може би започват и коликите, тъй като единственото недоволство при нея, единствените пъти, когато е така леко раздразнителна или нещо проплаква, защото я боли, е когато свие кръчетата към коремчето. И обикновено след като се облегчи коремчето или с изхождане, или нещо само с дори с изпълнение, пръцкване, нещата веднага преминава, тя пак си се успокоява и в повечето случаи заспива. При мен нещата по същия начин бих могла да кажа, че протичат съвсем нормално. Стремя се да спазвам хранителния режим, който коментирахме с лекарката, да не се храня с тези храни, които биха могли да и създават газове или алергии. Това не е никакъв проблем. Гледам да се храня с много плодове и зеленчуци, да пия много течности, за да има кърма. Все още само веднъж сме излизали извън къщи, защото се притеснявам все пак от срещата с много хора навън. Имунитета при нея все още е много-много деликатен. Така че за сега по-често сме на нашата тераса, отколкото наистина да излизаме навън, където да има други хора. На терасата, доколкото забелязвам, на нея е много приятно да спи навън, на въздух. Така че това ще ни е така също решението, за да сме на открито, за да сме на чист въздух. Говорим за София все пак, доколкото той би могъл да е чист. Сега ще ви я покажа и нея самата, как се е разположила и как спинка. Ето, това е нашата тераса с нашата гледка. И сега ще ви покажа малката девойка. Тя е покрита с покривало против насекоми, тъй като все пак тук прилитат някакви. Ето я спинка. Ади. Тъй като е топло, тя е съвсем леко завита и тук си е по боди с голи кръченца. Спинкай, мамо, спинкай. Това е за сега от нас. Надявам се скоро да имаме още новини. Чао за сега!